И хора, продължаваме нашата малка поредица. Също виждате онази от миналия ми епизод е тук в момента. Надявам се да сме от един отбор, но не знам, дори да не сме, трябва да се съюзим. И накрая не знам какво трябва да стане, някой от нас трябва да умре. Но не съм толкова сигурен, аз ще тръгна там. Здравей, здравей! Здравей! Тя сигурно казва на мен. Или на някой друг от там. О, тя сигурно казва на той. Бати ретарда. Не искам да тръгна. Пак се срещаме. Което е хубаво. Сигурно тя е влязла. Просто. Колко време е останало? 1 минута и 30. Фак! Гадост. Някакви джойнват. Това Survivor Games ще препълни, бе. За сега не участват много хора. И много се радва за вчерашния епизод. Аз за първи път побеждавам като отбор. Например, не бяхме на Оная и аз. И ние победихме, защото накрая тя се съгласи да убием онази дед беше от зеления отбор и така. Убихме и победихме. Мини дракони. Ей, там. Спокойно, не са прилепи. О, Дедпул, ко правиш? Това е Дедпул. Става пас срещаме, но не сме по отбори, което е гадно. Стига. То това 2 минути бе. Някакъв май стана вип. 4, 3, 2, 1. Атака към честовете. Бързо да взимам разни неща и да се умитам. Този е заминал. Богом пич, съжалявам. Sorry. I'm sorry. Мале, това ме удари от 100 км, бе! Какъв е това хак, бе? Някой умря вече. Ами аз отивам натам и аз се включвам в купона. Ей, ретард. Бати драконите! Не, това вече е недопустимо! Има ли храна? 7 моркова. Добре, ще ми стигнат. Поне докато... Пак! Така ма пресрещна, направо и се очудвам. Баси мръсничката. Аз отивам да си обера малко храна, тя уби веднага, баси. Тя не ми позволи поне да се взема едно морковче. Тя ще ме разкърти направо. И ме разкърти. И поне пак почнах. Там долу ли чак са честовете? Олеле, малеле. Става 30 секунди, ние почти не сме са пълнили. Така или иначе. Джойнаха някакви хора. Мали, ако вената играе на телефон, Survivor Games, мали. Аз тя с приятеля с него направо. Бате, 100 хора джойнаха, бе! Набързо се напълни. 4, 3, 2, 1. Опа. Опа. Фак! Сега те ще ме причукат. Бързо, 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 бързо. Момек. Чай да не е тук някой да ме убие. Че аз ги знам тия какви са мръсници. Хора! Помогнете ми!
Този ме гони! Аз трябва да бягам! Защото този ме гони! И сигурно няма да ме остави, докато не ме убие! Фак! Не успях да съм горския. Тоест Терзан. Това ме оставил. Ооо! Мразят те да се удрям в дървета. Те още са там долу. Ай, стига, бе! Помощ, едно сърце съм! Помощ! Помощ! Фак, то сме удари. Пудът се не види. Ами аз ще избера някой сито тука. Ай да речем тос. Какъв е тос сит? О, това е сигурно оня си иде. Аз умрях. Аз да спръмах на пауза и ще почна Skywars. И хора, продължаваме с Skywars Bedroom. Сега трябва да чакам 17 секунди, аз само ще погледна след това. Можеш ли да е по-смотан свят? А? Пъу! Добре, няма нищо. 16% имам на тела. Добре, че си го зареждам. О, аз участвам. Вас после ще си слагам броните. Сега само тези неща си сложа. Да си взема, де. Тя вече ще знаят, че аз съм бил тук. Оу! Няколко картофчета ще си взема. Оба, нето е. Всъщност стои, да. Тази броня. Така. Нямам гъщета. С липови съм. Че някой мога ме гътни. Бързо, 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 докъде заминат. Те първи тука. Мисля, че някой идва. Мисля, че някой идва. Да, си взема малко пържолки. Аз по-добре си извадя меча, отколкото пържолките, защото някой може да ми направи една пържолка. Там има някакъв. Там още някаква има. Ще му направя малко път. Да може да дойде. Нямам бе човек, повече нямам блокчета.
Знаех си, че съм тъп. Фак. И това мисля да бъде всичко от днешната малка поредичка. Надявам се да ви е харесала. Ако е така, може да харесате това видео. Също може да напишете, ако ви може да отбележите с лайк, ако ви е харесало. Може да погледнете този мръсник. Може да напишете, да ми зададете въпроси как съм си направил този сит. Аз ще ви отговоря. И това е от днес. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, пишете в коментарите, отбелязвайте с лайква и не забравяйте да се абонирате за моя канал. Това беше всичко от мен. Чао! Очаквайте още клипове, в които аз ще качвам на Skywars и на Survivor Games. Чао за сега!